Реализацията на проекта, доставка, монтаж и въвеждане в експлоатация на пристанищни системни съоръжения в българските пристанища е от изключителна важност за реакцията на властите при бедствия и аварии по море и река. Модерното оборудване за превенция и реакция при аварийни и експлоатационни замърсявания в акваторията на морските ни и речни пристанища вече е факт. Проектът на стойност над 12 милиона лева се финансира чрез оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020 година и с национално съфинансиране. Нашето предприятие осигурява контрола на трафика и информационното обслужване на корабоплаването, като разполагаме с високотехнологични модерни системи. И тези системи сме ги изградили с помощта на оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура в този програмен период и в предишния програмен период. На няколко фази е този проект и благодарение именно на тези финансови средства ние разполагаме с едни от най-модерните и високотехнологични системи за наблюдение на трафика на море и на река. Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура има задължението да поддържа и участва в спасителни и аварийно-възстановителни дейности в акваторията на пристанищата. Именно в изпълнение на това задължение и по проекта доставка и монтаж и въвеждане в експлоатация на пристанищни приемни съоръжения, ние се здобихме с едно много модерно оборудване за отстраняване на нефтени разливи и твърди отпадъци в акваторията на пристанищата по река и море. Това оборудване включва катери, три в Русе, два във Варна, бонове за нефтени разливи, скимери и други съоръжения, съобразени със специфичността на речната и морската среда. Съоръженията могат да се използват за почистване на нефтени разливи и за замърсявания след товароразтоварителни дейности в акваторията на пристанищата. Те могат лесно да се натоварят в контейнери и да бъдат доставени до точката на замърсяване в акваторията на съответното пристанище. Тяхното окомплектоване в контейнери и на ремаркета осигурява бързата им подвижност и мобилност, така че те могат да бъдат придвижени много бързо доставени на мястото, където е замърсяването. Тези съоръжения са най-съвременните в момента в света. За сравнение с подобно оборудване разполага Европейската агенция за морска безопасност. Проектът беше изпълнен през изминалата година, като реализацията му отне 2 години. Усилията ни за успешното приключване на проекта се надявам да срещнат подкрепа и от останалите компетентни органи, които да включат тези сили и средства в плановете за защита при бедствия. Осъществена е вече кореспонденция и комуникация с всички областни управители и с главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. А това е от особена важност за навременната и бърза реакция в случай на нужда. С тези съоръжения, финансирани с европейски средства, България успешно изпълнява международните си ангажименти да поддържа чиста морската и речна среда. В резултат на изпълнение на проекта се постига привеждане на българските пристанища към изискванията на Европейския съюз в областта на околната среда. Внедряването на интегрирана информационна платформа, която е част от проекта, ще подпомогне взаимодействието и по-добрата връзка между различните участници по веригата при предаването на отпадъци от корабите. До момента не се е налагало съоръженията да бъдат използвани, но са в пълна готовност да бъдат приведени в действие в случай на замърсяване.